Здравейте, уважаеми зрители! В това и в следващото издание на Фолклорна трапеза ще ви отведем в Лясковското село Козаревец. Първо ще ви уточня, че не за първи път гостуваме там. С самодейците от пенсионерски клуб Здравец и Народно читалище Земеделец екипът ни има дългогодишни творчески отношения. Те неведнъж са имали участие в Фолклорна трапеза. Освен това, групата за обработен фолклор с художествен ръководител Аспарух Костов и кулинарният състав са сред редовните участници в форумите на музикални празници Еврофолк. В това издание на предаването ще излъчим интервю с госпожа Дочка Габровска, председател на културен клуб на пенсионера Здравец. Ще чуем няколко песни в изпълнение на певческия състав и ще видим три рецепти – пита Маргарита, празена чорба с свинско месо и кисело зеле и гювеч. Останете с нас! Здравейте! Добре сме ви намерили тук в клуба на пенсионера в село Козаревец. Бихте ли се представили за нашите зрители и да разкажете малко повече за дейността на клуба? Казвам се Дочка Йорданова Габровска и съм председател на пенсионерски клуб Здравец в село Козаревец от 2012 година. Втори мандат карам. Щастлива съм, че работя с този колектив. Общата бройка, численост на пенсионерския клуб е около 120 човека. Около 25-30, бих казала, една четвърт от членовете, от членската маса, са хора дейни. Хора, които участват в кулинарни мероприятия, събори, фестивали, готвят, точат, месят. Нали? Има и група за обработен фолклор. Певческата група е създадена преди 20 години. Точно преди една година ние правихме такова голямо тържество с голям концерт и кръстихме групата в Лига. Има повод, разбира се, да бъде така да се казва, защото през 2011 година групата завоива първия си златен медал точно на този форум с песните на Мита Стойчева в село Обединение. И това ме потикна, нали, да носи името Авлига, нали, защото това е знаменателно. Първи медал се получава, и то златен. И само от 2011 година, това е първи медал, и от 2012 година вече, трябва да ви кажа, че медалите са 24, от тях са 12 златни, и останалите са бронзови и сребърни медали. Трябва да благодаря много на тези жени, които са се отдайни. За тях няма сняг, няма дъжд, няма пек. Те са два пъти в седмица тук. Репетират преди национални събори, са всеки ден в пенсионерския клуб. Това се прави с желание и с жар. Таланта си и талант, който те го имат. Нали? Но да бъдеш се отдаян, това не всеки му е дадено. А те са точно този род хора. Ние не отказваме, където ни поканят, било то на събор певчески, било то на кулинарен събор, защото те се дублират малко хората, нали? Участват и в певческата група, участват и в кулинарната група, която имаме. На много места сме участвали, понеже в момента предаването е кулинарно, бих ви казала, че на пъстра трапеза. Ние ходим. Сме ходили и продължаваме да ходим. На Заблеело мяганце на Арбанас, на Петропавловския събор. В Търново два пъти сме участвали на национален събор на пъстър трапеза и там сме получили две грамоти на старопрестолна грамота от кмета на града Панов, с което ни удостоиха да бъдем час от един голям гала концерт в зала номер 1 на НДК 2012 година. Ние сме благодарни, почувствахме се много горди, нали, че посетихме тази зала, участваме в този хубав и голям концерт. И навсякъде ходим и участваме в нашата кокоша чорба, която се прави септември месец тук, на градинарска чорба, в Златарица. Въобще няма място, пак ви казвам, където са ни поканили. Нищо, че от някого сме упреквани, че където наповикате ние сме там. Аз мисля, че
Това е работата на един пенсионерски клуб и на хората, които могат да готвят, да шетат, да пеят, да ходят, защото трябва да изявят и това, което го правят, да го покажат на хората. Да знаят какво правят тези хора в село Козаревец, в този пенсионерски клуб. Мисля, че това е редно и ние го правим с голямо желание. Само на миналата седмица казах, че имаме покана. За една седмица ние се организирахме, за да направим това хубаво мероприятие, да покажем какво могат тези жени, какво готвят, какво са научили от бабите си, от дядо, от бабите си, от майките си, нали? Какво са готвили хората преди 80-100 години. И тези неща за мен, това е традиция. Ние без традициите не можем да вървим напред. Ние трябва да ги пазим, да ги предавам както на нас са ни ги предали. Да знаем и да точим, да знаем и да дърпам и баница. Фолклора е много важно нещо в живота на хората. Той е запазил българщината. Това да се наречем българи. Нали? Да знаем и да точим, да знаем и да месим, да знаем и да тъчем, нали? Да знаем и да пеем българските народни песни. Това е голямо богатство. И ние сме хората, нищо, че сме третата възраст, които трябва да съхраним това голямо богатство на българския народ, за да го показваме и да се учат младото поколение. Знам, че сега младите не го възприемат много, така както може би и ни някога, но от 101 да се научи, значи ние не напразно сме живяли, не напразно сме готвили, не напразно сме пяли. Здравейте, момичета, здравейте. Представете се и вие за нашите зрители, как се казвате? Аз се казвам Мария Генова. Аз съм Дафинка Игнатова. Какво ще ни приготвите днес? Сега ще приготвим и питка маргарита, която се прави с мая или в тасала питка. Нека преди да започнем да ни кажете какви продукти са необходими за тази питка и в какво количество. Ами едно купче мая, 3 яйца, супена лъжица сол, супена лъжица захар, 5 супени лъжици олио и прясно мляко,
първо забъркваме маята с малко водичка, маята и малко захар и оставяме да шупни, да се удвои обема. След като стане, през това време си нагласим другите продукти в тавичка или в каквото ще замесваме. След като стане маята, изсипваме и маята, изсипваме прясното мляко, яйцата, солта, захарта и започваме да месим. Умесваме тестото, разделяме го на три равни части и го оставяме още един път да втаса, за да стане хубава питката. Около 30-35 минути втаса тестото, като втаса, тогава го разточваме на три кори. И трите кори горе-долу еднакви да бъдат, налагаме ги една върху друга, като всяка кора мажем с олио. И накрая, като сме наложили трите кори, нарязваме питката на триъгълничета, увиваме ги като кифлички, ги подреждаме в тавичката и отново оставяме да втаса около час. И след като стане вече готова да е втасала в тавичката, намазваме отгоре с жълтък, с малко олио и я мятаме да се пече. А сега вземаме купичката с половин чашка вода, слагаме половин лъжичка захар, слагаме маята, объркваме добре, да се разтопи маята, да се разтвори. Водата хладна ли трябва да бъде? Водата е хладка, да. Водата е хладка, да ти удържа пръста, както казват старите хора. И сега ще сложим 3-4 лъжици брашно от присятото. Да стане като кексово тесто. И ще го оставим да втаса 10-15 минути. Защо се слага захар? Аз поне така съм чувала, че захар се слага да се възбужда маят, по-бързо да втасва. И е важно да напомним, че втасването става по-бързо, когато е топло. Да, на топло трябва да се остави да втасва и всичките продукти трябва да бъдат с тайна температура. Сега следва да умесим истинското тесто, което после ще оставим половин час, около 30-40 минути да втасва. Изсипваме прясното мляко. Измерили сме си една лъжица супена сол, една супена лъжица захар, три яйца, като един жълтък ще отделим за намазването отгоре. Домашни яйца ли е по-хубаво да се ползва? Разбира се, с домашни яйца е най-добре. Глеждате ли си в Козаревец кукаш? Отглеждаме си. Щастливи ли са? Щастливи са, да. Сега слагаме олиото. А селска къща без кокошки няма. Всяка една къща си има кокошки, прасенца, пуйки. Всичко имаме тук в Козаревец. Всичко се гледаме. Това е маята. Това е готовата мая, да. Изсипваме. Сега започваме да си месим тестото. Нека да кажем още веднъж колко брашно е необходимо. Ами то зависи от прясното мляко, колко мляко ще сложи, но около килограм, килограм и нещо. Разкажете ви от колко време сте в клуба, с каква дейност, в каква дейност се включвате? Ами аз съм от 4 години в клуба, ми пей ми. Идвам и на всички празници, правим 8 март, Трифонов ден, правих миникул ден. Изобщо правим всички, нали, мероприятия, които
наближават празниците, събираме се, има музика, веселим се, всичко е много приятно тук, като дойдем в клуба. Виждам, че сте много организирани, дори така навсякъде тук в клуба прави впечатление, че имате правила, имате график и всеки четвъртък ви е тематичен ден. Какво си говорите на тези срещи и как си избирате темите, по които да обсъждате, или как минава един такъв четвъртък при вас? Ние вторник и четвъртък идваме, по принцип идваме да пееме, но темите не ги избира ръководителя, който е госпожа Габровска. Тя, нали, ни казва какво ще правим, например, от четвъртъка дорим. Говорим си и общи приказки, пейми, веселим се. Изобщо е много приятно да дорите в нашия пенсионерски клуб. Вече се оформя замесването на тестото. Докъде стигна? Колко меко трябва да бъде замесено? Ами средно тесто трябва да бъде, като го замесим и хубаво, да стане гладко. И да се замеси, ще го разделим на три части и ще го оставим да в таз. Разкажи ми ти, Девинка, на колко години беше, когато се научи да месиш и кой те научи? Ами, аз бях някъде на 18-20 години, когато се научих да меся. Научих се от моята свекърва. Понеже ние по-млади бяхме, с други дейности се занимавахме и вече като се омъжих, тук от свекърва се научих да меся тесто. От нея се научих да правя питки, баници, микички. На кого си го предала това умение? Ами май за сега на никого не съм го предала. Младите ни възприемат сега. Докато можем и ние по-възрастните ще помагаме, пък после като станат те ще си работят. На времето бабите ни, майките ни дори, са правили хляб, ама за цяла седмица и в едни големи пещи имахме. Мятаха го за цяла седмица, хляба го правеха, да кажем, в неделята да има за цяла седмица хляб. Всяка неделя се правеше хляб, даже и баница се замятали в тия големите пещи. Така е било на времето и ние от тях сме се научили. Нали? Сега младите имат всичко на магазина, отиват и си купуват и много-много не им се прави. Сега ще разделим тестото на три части. Равни? Ами, горе-долу са равни. Ще замесиме сега, хубаво ще омесиме, да стане на топче. И ще оставиме около 30-40 минути да втасва. Ето го, първото топче е готово. Какво е важно да се знае при замесването на тесто и при месенето, за да се получи така едно добре умесено тесто? Какво е характерно? Ами първо, че трябва да бъдат всичките продукти на стайна температура, да не са студени, да не са и много топли, да не се попари тестото. И след това се замесва тестото, да се остави пак на стайна температура, да втаса. Продуктите да са пресни, яйцата. И много упражнения, много правене, за да се получи наистина добре умесено тесто. Хубава гладка топка. Ами, стараеме се. Приключихме с замесването на тестото. Сега ще го покрием отгоре с една кърпа и ще го оставим около 30-40 минути да втасва. И тогава ще продължим с питката. С това приключва първият етап. Това приключва първия етап, втория вече е оформяне на питката. Тестото вече в таса, какво правим от тук нататък? Тестото в таса, сега ще разточим корите, ще ги наложим една върху друга и ще оформим питката в тавата. Поръсваме с малко брашно, да не лепне на точилката.
и кръгчето се прави колкото голямо искаш. Важно ли е дебелината на тестото, на кръгчето? Зависи от тестото, колко тесто сме замесили. И това зависи колко дебела ще бъде кората. Сега вече първата ни кора е готова. Не. Ще сложим я и тук. По какви поводи точите и правите тази питка? Ами, за рождени дни сме правили, за имидни дни, за празниците, за бърни вечер, за Коледа, за Нова година. И третата ни кора е готова. Сега започваме да мажем с олио. По-обилно ли трябва да бъде? Да. И с ръчичка намазваме цялата кора. Задължително ли олио или може и някаква друга мазина, масло да кажем? Може, може и с масло. Слагаме втората кора отгоре. Многолистово тесто. Да. Ето и втората сложихме. И ние намазахме с олио. И сега ще сложим и третата кора най-отгоре. Сега вече следва да я разрежем. Режем на колкото парчета искаме. Сега започваме оформянето в тавичката. Първо започваме от средата. Да кажем преди това, че в тавата сме сложили... Сме сложили хартия за печене, да не залепва, по-лесно да се изважда, но може и само да се намажи с олио тавата, пак няма проблем. Сега ще оставим да втасва около час. На топло. След това вече ще се намажа. След това ще я намажем и ще я метнем в фурната да я изпече. Питка маргаритка в таса. Да. Видимо изпълни тавата. Да, и сега сме вече на последния етап, намазването на питката с жълтък и малко олио. Само определени участъци ли се мажат или цялата? Цялата питка се мажи. И може да се посипи отгоре с някакви семена, соса, мак. Зависи кой какво иска. После как трябва да се изпече? В каква фурна се слага? Колко? Грята фурна се слага на 220 градуса. И като се зачерви лекичко отгоре, слагаме едно олио да не пригаря. Фолиото придържа и изчакваме около час, час и 10 минути и питката е готова. Като я извадим от фурната, я намазваме с маргарин или краве масло и отгоре едно фолио да я задушим, да омекне питката и е готова. На времето нашите баби и нашите майки са я правили с винска мас, с краве масло. А ние сега я направихме с олио. И няма българско семейство, в което да ни, на трапезата да ни присъства питка, прясна питка или с мая в тасала питка, обреден хляб. Това си е просто традиция. И сега вече сме готови да мятаме в урната. В
избухнала, опечена и ароматна питка маргаритка. Да, сега остава да я намажем отгоре с малко маргарин и после ще я загъним с фолиото, да може да омекне и е готова за консумиране. Държим я така да е стини, но не много отгоре с фолиото, защото ако сипат много, ще са подмокри. А коричката трябва да остане хубава гладка. Пита маргарита. Необходими продукти. 3 яйца, 3 супени лъжици олио, 1 супена лъжица сол, 1 супена лъжица захар, 1 купче мая, 500 мл. Прясно мляко, брашно, колкото поеме. Пенсионерския клуб живее с живота на село Козаревец, на общината и на окръга, бих казал, на областта. Миналата година ние направихме една голяма дарителска кампания, защото се честваха 180 години от рождението на Васил Левски. А в моя календар на пенсионерския клуб са залегнати всички дати и годишнини, не само от социалния, от културния, от светския живот, но и от църковния. И така решихме и направихме тази агитация между пенсионерския клуб, между хората в село Козаревец. Събраха се пари и се направи тази мемориална плоча, която бе открита по най-тържествен начин на 18 юли. Тук беше духовия състав на община Велико Търново. Тук беше рота от поделение Горна Оряховица, които направиха военния парад. Владиката беше тук с още двама попови, отец Димитрий и отец Зоран, които осветиха по най-тържествен начин плочата. Имаше много хора, много тържествено беше. А преди това, нали, за да понеже, когато замислям нещо да се прави, ние правим поредни мероприятия. Преди това бяхме посетили Карлово, родното място на Апостола, а в навечерято посетихме и Ловеч и Къкренското ханче. Или всичко, което се прави, тук се прави тематично. Няма нищо, което да е така скимнало ни нещо да правим. Не. На много екскурзии ходим. Поне 4 правим в годината. 3 в района на нашата хубава родина, която има толкова хубави кътчета и природа, и по една международна екскурзия. Правим в близките държави, които са около България. Кой ви помага и ви съдейства за провеждането на тези събития? Кой ви подава ръка? Да, ръка ни подават определени фирми, които са на територията на село Козаревец, за които и много им благодарим, защото ние сме такава организация, която тя е винаги на дотации. Нали, членски внос е членски внос, така за вътрешни мероприятия, за вътрешни, за интериора, например, да си помогнем да го пообогатим всяка година, а иначе за тези неща или да пътуваме, примерно, за съборите национални, или да отидем на кулинарен фестивал, всичко тези средства идват наистина от спонсори, които благодаря, помагат ни, нали? До без тях просто няма как да стане. Да са ни живи и здрави. Залюбила, бела, стойна, бакалейна.
Здравейте и на вас. Представете се, как се казвате и какво ще сготвите днес? Аз се казвам Райна Николова, ще сготвим ниска празена чорба. Аз се казвам Тодорка Арсова, ще помагам на Райна да сварим празената чорба. Добре, нека сега преди да започнем да ни кажете какви продукти, какъв е реда, при който ще се приготвя, пък след това ще ни разкажете малко и за участието ви в пенсионерски клуб Здравец. Ами най-напред ще сложим от зелевата чорба, 1:2 слагам. 1 част зелева чорба, 2 вода. След това слагаме месото, малко да припянваме го, малко да поври. След това слагам зелето, слагам пръза, да поври малко. След това и сланинка. Сланинката забравихме. Сланинка се слага. Като поври, слагам чушки люти, малко препукани. И след накрая вече слагам 2-3 лъжички брашенце. И след това черния пипер. И да ни е сладка. Да започваме тогава. Кажете малко повече за месото, какво трябва да бъде? Месото трябва да бъде шарено, въпреки че слагаме сланинка, но и месото е хубаво да е шарено, да стане по-кластичка чорбичката. Това традиционна чорба ли е за вашето село? Да. Едно време от прабаба ми, моята баба ми готвила такава чорба. От дълги години са готви тази супа. И много ни харесва и сега си я правим в къщи. Тя е според продуктите традиционна за есенно-зимния сезон. Да. Ето всички продукти си ги имаме домашно. От градината, всеки си гледа по едно прасенце. И имаме от всичкото. И от колко време сте в пенсионерския клуб? Ами от 2008-2009 година съм в пенсионерския клуб. Още не се бях пенсионирала, като съм тръгнала между по-възрастните. Какво е усещането да си част от едно такова общество? Ви да ни кажа? Ами разтоварване. Като дойдеш тук, от личните проблеми се отделяш и тук се разтоварваме. Участвате ли в певческата група? Да, сега почнах. Участвам аз от 2010 година пее. Какви песни пеете тук? Какво ви харесва да пеете? При нас се пеят народни песни. Местни ли са или обработени? Какви? Местни са, от нашия регион са. Включвате се активно в кулинарните дейности тук на клуба? Да, винаги съм участвала, винаги се включвам. Сега ще сложим месото, ще чакаме да заври, ще го припеня и ще почакаме да ври месото. Сега мъничко пак ще я припеня. Сега ще прибавим зелето. То е наситно нарязано. Наситно нарязано зеленцето. Ще го прибавим и него към чорбичката. Сега ще прибавя и пръза. И ще чакаме да се свари всичкото. После ще разбием и брашенцето и чушките. На финала сме вече на приготвянето на чорбата. Да, свари се всичко в чорбата, слагаме брашенцето. Постепенно? Да, постепенно, помъничко, помъничко. Клокне 5 минутки, слагаме и черния пипер и е готова чорбата за яде. Съвсем на финала сме? Да, съвсем на финала. Чорбата е готова, вряла. И сипваме сега черния пипер да я овкусим.
И е готова чурбата. Да сервираме, да. Празена чурба с свинско месо и кисело зеле. Необходими продукти. 1 литър зелева чурба. 2 литра вода. 500 грама свинско месо. 100 грама сланина. 2 стръка праслук. 1/4 от малка кисела зелка. 2-3 люти чушки. 2-3 супени лъжици брашно. Черен пипер на вкус. Седми балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисария, България. 31 май, 4 юни 2018 година. Фолклорът на Балканите ще бъде представен от стотици творчески колективи, включени в конкурсната програма. Призьорите ще бъдат отличени с златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Носителят на гран-при Златен Орфей и званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2018 ще получи и чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Образци от съкровищницата на европейския фолклор. Класни и завладяващи изпълнения. Приятелска атмосфера. Възторжена публика. 28 юни, 8 юли 2018 година. 10-ти юбилеен европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. 10-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Рецептата, която предстои да ни изготвят сега Лелеценка и Миглена, е гювеч. Малко повече, как приготвяте в Козаревец този гювеч, преди да започнем да го готвим?
Ами, в гивече е характерно, че се слагат много зеленчуци. Значи картофки, лук, чушки, патлажанчин, бамия, доматенци, всичко да се даде вкуса на ястието. И с месце през зимата, особено когато хората са се заклали прасенцата, е по-вкусен с месце. Всичките продукти са от вашата градина, нали? Да. Местни са, не са от пазара? Не. С какво започваме най-напред? Най-напред започваме с патлажана, ще го обелим, ще го нарежем на дребничко и ще го посолим, за да може да се пусне черната водичка, и след това ще продължим с другите продукти, докато те станат готови. Патлажана ще стане готов, ще го измием малко с водичка и ще го добавим в тигана. Колко продукти горе-долу, като килограм картофи, примерно, или една-две чушки? Горе, да. Да, една-две чушки, килограм картофи, 2-3 главички лук, малко баме, малко доматинци и това. Може ли да ми разкажете малко повече за това, вие от колко време сте членове в пенсионерския клуб? С какво така жените тук и атмосферата ви привлякоха и решихте да се включите? Хайде Миглена да разкаже, докато вие приготвяте. Ами аз съм отскоро в членския клуб. Тук привлякоха мъжените с това, че са свежи, нали, дейни. Патлъджана вече е нарязан. Какво? Малко ще трябва да го посоля, за да може да се пусне черната водичка. Колко време така? Докато приготвя другите продукти, той ще стане готов. Така, слагаме го настрани. Аз тук ще се сложа тигана. И така. Сега ще нарежа чушката на дребно, тя ще обели лука. И ще сложим всичко в тигана, да може да се запържи. Вие от колко време сте в клуба? Ами аз съм от 4-5 години в клуба. Заварих тук жените доста дейно участие. Имаме в много форуми, в фестивали музикални, в кулинарни фестивали участваме. Заравец известен с празника на кокошата чорба, където също добре се представихте. Да, много добре. Много хубав празник става. Трябва да дойдете, когато ни празника, да видите. Имаме посещения от съседни села, дори доста далече идваха тази година. И участват всички, правят си с казаните чорбичката, след това се раздава, след като мине оценката от журито, се раздава на хората. И ставам един прекрасен празник. А какви подправки се слагат на гювече? Меродийка, целинка. Аз в момента нямам май целина. Само с меродийка ще подправим. Черпипер малко. Аз, когато имам месо, обичам да слагам, макар и едно зрънце бахар. Придава особен аромат. Да, особен аромат. По какви поводи готвите гювечето в Козаревец? Или това си е традиционно? Традиционно ястие и много често се готви вкъщи гювече. Какво най-много обичате да приготвяте за вашето семейство? И мусака, зелен с месо и картофените ястия. Всичко, което е от българската кухня. Зеленчуците вече са нарязани. Да, зеленчуците вече са нарязани. Сега ще добавя малко сълчица, ще налея олиото и ще ги задушим.
прекрасно шаренко с цветовете на българското знаме. Бяло, зелено, червено. Вие тук в клуба сте големи патриоти. Виждам, да, че отбелязвате всяка една важна годишнина. Да, всички забележителни дати и на Левски годишнините. Тук имаме, нали, паметник на загинали войни и там се поднасят цветя и се оказва чест, нали, на тях. Изобщо се отбелязваме така патриотичните празници. Сега ще добавя и патлажана. Ами сега нарязваме картофките на едро, измитите, и да, ще ги прибавим към зеленчуците, да може да обогатим гвеча. Картофите са нарязани? Картофите ги нарязахме, сега ще ги сложим в гювеча, след това ще добавим и другите продукти вътре в гювеча. Като задуша зеленчуците, малко трябва да запечатам и месото да се запържи, за да стане по-вкусно. Сега зеленчуците ще ги сложа в гювеча и ще сложа малко месцето да се позапържи и него ще го добавя. Сега ще добавя месцето в тигана, малко да се запържи и ще го добавим към гювеча. То предварително вкусено ли? Да, малко със сълчица. После ще добавя в самия гювеч малко черпите, бахарчето и това е. Водичка допълнително си? Водичка ще долеем, като стане всичко готово, ще долеем и водичка да се напълни. Месото вече е готово. Сега ще го добавим. Малко червен пипер ще сложа и ще го добавим в гювеча. След месото сега ще добавя вода и можем вече да го слагаме във фурната. Топло ли трябва да бъде? Не, задължително. По-бързо ще стане, когато е с топла водичка залят. Това е бамя с доматинци. Объркваме го хубаво. Тя е приготвена като консерва? Да, бамята е приготвена като консерва, защото зимата няма, нали, прясна бамя. Лятото, когато има, отиваме в градината, набираме си, готово. Сега гювеча вече е сложен във фурната. Отначало ще го пуснем фурната на по-силно, да може да заври. И когато заври, вече намалява фурната на по-слабичко да си какри, да се приготви. И това е.
Ястието изглежда превъзходно, уха е чудесно. Да, вече е готов. Изпекохме го, сега остава финалната штриха, да сложим малко миродийка отгоре и да сипим, да си хапнем вкусно. Гювеч. Необходими продукти. 3 глави лук, 2 чушки, 500 грама свинско месо, 1 патладжан, около 1 кг картофи, консерва, бамия и домати, 1 морков, 100 мл олио, черен пипер, бахар и магданоз на вкус. За втори път участвате в фолклорна трапеза. Има интерес към ястия, които се приготвят тук на територията, за което много ви благодарим, че съдействате. И сте дългогодишни участници и на фестивалите от веригата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали, ЕАФ. Какви награди там завоювахте? Ами завоювали сме и златни медали, и сребърни медали сме взимали. Бронзови нямаме оттам. Сребро и злато. На Балканския шампионат в Хисаря? Да, жива вода, да, в Хисаря. Там сме се явявали, представили с погачи, традиционни хлябове, които се правят за различни празници. Нали? Така че ние обичаме да ги правим тези работи, харесват ни тези мероприятия и затова не отказваме. Какво си пожелавате, в началото сме все още на 2018 година, какво си пожелавате да се случи с вас в личен план, с клуба? Ами, вижте какво, за мен в личен план и за всички, които ми вярват, одобряват моите желания, моите мероприятия, които съм набелязала да ги правиме, благодарим, без тяхната помощ няма как да реализирам това, което аз съм замислила. То няма как да стане. Те са неуморими. Те имат голям жар, потенциал голям, да готвят, да месят, да пеят. Аз им благодаря. Не бихме постигнали нищо в работата, в живота на този пенсионерски клуб, ако ние не сме единни, ако не работим задружно, ако не се обединяваме, просто няма как да се получат нещата. Единственото нещо, което им пожелавам, това е здраве, здраве и здраве. Благодаря им и на вас, и на тях, да продължаваме така и да носим още златни медали, да побеждаваме, да ходим на всички събори, където ни поканят, да готвим и да пеем. Марика, ко ту доро, за што мака ко ту кара, на това вино червено, на това месе сурено. Марика, ко ту доро, за што
се във фолклорна трапеза ви срещахме с групата за обработен фолклор към културен клуб на пенсионера Здравец и на районно читалище Земеделец 1899 в село Козаревец, община Лясковец, с председателя на клуба госпожа Дочка Габровска, с Дафинка Игнатова и Мария Генова, които приготвиха пита Маргарита, с Райна Николова и Тодорка Арсова, които наготвиха празена чорба с свинско месо и кисело зеле, и с Ценка Димова и Миглена Христова, които се представиха с гювеч. Благодарим на всички тях! А на вас, уважаеми телевизионни приятели, каня да бъдете наши зрители и следващата седмица, когато ще излъчим втората част от заснетия видеоматериал в село Козаревец. Остана да видите рецептите. Точена баница, лучена яхния, сърми и варена тиква с сушени плодове, кумбаста. За днес от мен и екипа на предаването, довиждане!